Казвам се Владислава Йовчева и съм от град Тетрен. Ще представя моят продукт Рибарица на местността Костина по категория Web Design. Родител на проекта ми е госпожа Валентина Йошева. Използвала съм консултанти, благодарение на които сайтът е реалност. Целта на моят уебсайт е да покаже много кърче от нашата страна, който съчетава спомена за славното на историческо минало, с величието на Балкана и красотата на родната природа. Виждате основните етапи в реализирането на проекта. Сайтът включва 8 модула и се състои от 50 страници. Архитектурата. Сайтът е преведен на немски език и на английски, така по този начин ще е по-лесно достъпен за чужденците. Технологиите, които съм използвала. И използвата литература. Снимковия материал е лично мой, собствен. Не е използван от никъде. И приложението стартира. Достъпът до всеки един основните модули се получава чрез хипервръзки. И е създадена база данни за форума и анкетата. Уебсайтът Рибарица местността Костина предлага една бърза, но интересна и познавателна разходка из местността Костина. Продуктът дава възможност на потребителите да се запознат с събитията и забележителностите, свързани с нея тема. Или да преминем към проекта. Това е началната страница. Веднага погледът ни се акцентира към хедъра, сайт, който се сменя. Това съм го направила с помощта на JavaScript и jQuery. Това са три снимки, които се сменят през известно време автоматично, а също така може ръчно. Хедъра е свързана с бекграунда. Избрала съм именно точно този бекграунд, за да пресъздаде една обстановка на потребителят, все едно е на това място. Жълтият фон, на жълтия фон добре изпъхва текста. Като за начало съм акцентирала къде се намира тази местност, защото за повечето не е известно. А защо съм се спряла на тази тема? Спряла съм се именно на нея, защото съм от Тетевен, обичам планината, обичам Балкана. Тази местност е много красива и трябва да се посети. Това са основните модули. Модул история, в момента разглежда. Текст и държа отбележа, защото текста съм го вземала и редактирала от книги от читалищната библиотека Тетевен. И също така има галерия, свързана с историята, която е направена благодарение на Flash Gallery Factory. Това е другия модул. Модула постановка включва едно видео, скромен видеоматериал, предоставен от господин Любчо Сълски. Аз съм го преработила, взела съм тази част, която е необходима за проекта ми и съм го обработила с Юлейт Видео Студио. Може ли малко да пусна? Всички снимки, както и видеото, съм ги намалила. Снимките са си хардвил, защото те са много големи и ако интернет връзката е по-бавна, по-бавно зарежда и това дразни потребителя. А това е постановката. Всяка година на 25 май се провежда жива картина и си играе също както е. Ама просто не знаех, че се казва така. Аз съвсем случайно попаднах това. Миналото ги надържа. Да. Хубаво е, заслужава се да го видите. Продължава изглежда. И живата картина представлява едно пресъздаване на гибелта на Георги Бенковски. Минавам към следващия модул. Тя пак Флаш галерия. И всичките, както казах, фотоси са авторски. Супер. Яко, но... Правени лично от мен. Браво. Те така на остановка направиха ли в чиплик също?
От другата страна Балкана. Ето към Троян, това се върна. Да, да, да. Имаше предния участник, беше от Троян, да си кажа. Да. Добре. Също така, има модул игра. Той се състои от три подмодула. Това са три игри разпределени. Направила съм ги с помощта на сайт flashgear.com. И мога да покажа един пъзел. Ще го изгледим. Ще отнеме време. Как стигна от там? От игра. Ляво. Да, да. Общо взето сайтът съм го разделила на две части. Главната част, горната, това са модулите, които дават информация за сайта. А от лявата страна е забавлението. Така си се кръстила. Долето заради ще... Аз го заредих. Заредихте ли? Да. Еми може да го подредите, ако са. Ето, кай изглежда. Да, разпръснати. Разпръснати, единственото ми, като препоръка, е да се разпръсва вътре, а не отвън, защото... Еми това може да се направи с дифове, да. Да. Че при мен се не ли явно, при мен пръската е по-бърза. Не знам още. Шанс. Аз взимам интернет от друго място. В модул форум има анкета, която е за лично моя консумация. И се интересувам от потребителите дали харесват на сайт или не. И също така всеки потребител, било то турист или най-обикновен потребител, да си даде мнението за местността. Има отделен модул използваната литература и за автора. Също така сайтът е преведен на английски и на немски. Да кажа как е преведен лично от мен с речници. И консултантите ми помогнаха, редактираха ми текста, защото аз си допускам грешки. Да, на английски, на немски. И както българския вариант, едно към едно. Всичко. Ето и немската част. И това е направено с цел туристите, които говорят друг език, да разбират. И е по-достъпен за тях продукт. Имате ли някакви въпроси? Хубаво по проекта. Има доста информация. Не, има повече. Може да има повече информация. Като цяло хубавото, че не е копипейсната. Така да се бих. Да, не е копипейсната. Не е копипейсната. Аз като снимките са авторски. Хубавото, че всичко вътре авторско и... Поздравления за старанието, което си положено. Аз бих организирал по различен начин информацията. Специално в секцията история няма нужда да кликам три пъти. За да прочета цялата. Може би по-голям с кроп. Да. Но едно, защото де факто ти така по две-три изречения на страница и тези втори-трети части, те не са достъпни никъде от основната навигация. Така че горе-долу тази информация почти е недостъпна за потребителя. Ай, не чак толкова много, че да бъде разхвърляна. Евентуално, ако стане прекалено много и стане нечетима, тогава може да го направиш това. Също така, искам да коментирам, може би езиковите версии аз мисля, че няма там мястото. Може би не ги беше събрал някъде горе, така че да не съм бил толкова много на око. Добре, може би и тук. Да. Ако може, използвате някакви стандартни места за неща, които са по стандартен начин установени, че там трябва да бъдат, го направете както нали, с повечето сайтове с навигацията. Значи навигацията трябва да е горе или в ляво, а не долу и в дясно. Нали? По същия начин има някакви неща, които потребителят очаква да се случват, да бъдат там на това място. Това са ми забележките и може би този форум. И за коментарите. Всеки потребител може да даде препоръка на друг. Форум е различно от това да събираш коментари. Може би анкета трябваше да узнаеш. Да, то като гестбук нещо. Да. И галерията, препоръчвам ти да не е фош. Отново. Да, отново. Защото Тетевенския Балкан е хубав, има хубави снимки и хубаво да ги гледаш.
голяма. Кой ви препоръча да използвате флаш толкова много? Моля да питам защо... Да, защото мастер. Защо? Да. Може ли преподавателите ви? Не, има готова флаш, не е. Преподавам ви флаш в часовете по информатика? Просто ви харесва на всички. Просто по-атрактивни. Не, по-разбира, да. Може би някой, който ще говори след това в семинарната част, да обясни защо Жори Таджиба има проблем с флаш. Ами то в момента може анимации да се направят с jQuery библиотеки и с други JavaScript-ове, така че тези флашове са много тежки вече. Общо това дали нещо ще мърда или не, не го прави по-атрактивно за потребителя. Е много по-важно качеството на снимка с голям хубав размер, смислено кратко съдържание, защото хората в интернет не четат. Да, и по принцип тенденция е флаш да не се използва много, така че това са моите препоръки. Следващите проекти използват по-малко флаш. Благодаря му. Този пъзел, който си направила, котиня, нали, окей, обаче много бавно се зарежда. То зависи от интернета. Ами да, но първото, което е много неуправляем този пъзел, аз лично си изтормозих да го наредя. Що е при цялото ми желание? Ще много не знам. Не е проблем в мен. Това беше взета реплика. Смисъл малко по-интуитивен трябва да е самия пъзел. Токато е готов, нямаш добре мисло. Добре, бай. Колев, приключихме? Да. Добре, какво става? Пръстите? Да, бляскане и съм общо.